пациента, доктор. Съжалявам, доктор Макс. Единствено на вас мога да припиша тази смърт. Госпожица Антония де Обрегон е намерила в лабораторията на доктор Макс безжизненото тяло на Леля Ви, Ребека. Доктор Ширак, кажете ми истината. Кога за последен път видяхте жив доктор Макс? Алсидес. Ого, сигурно си много доволен. Всичко излезе както го беше планирал. Все още имаш белек от въже по шията, но поне си жив. Не се преструвай, Алсидес. Не вярвам в добронамереността на думите или действията ти към мен. Станал си много недоверчив, братле. Познавам те добре. Всичко, което направи на процеса в моя полза, е част от плана ти. За какво говориш? С теб имаме мъжка оговорка. Равнопоставен дуел за любовта на Соледат. Не помниш ли? Спечели. Със Соледат се разделихме завинаги. Между нас не може да има вече нищо. Ела веднага! Влизай тук! Влизай! Не смятам цял живот да се крия зад маска или да стоя затворена. Дайте ми парите и ще се махна веднага. Няма да получиш никакви пари, Марина. Повече от ясно е. Защо не затворим устата веднъж за винаги? Франциско! Чакай, Франциско! Стани! Стани! Ставай! Избяга, Франциско! Кучашът каза, че сте ме викали, господарю. Дон Артуро. Извинете за случилото се с Марго. Както и за спора ни. Бях пиян, господине. Херкулес, не те повиках да си говорим за жени. Спокойно. Разбрах, че си отвлякал Борис Монсалве, за да не свидетелства в съда. По чия заповед го направи? Ако сте готов да продадете ковачницата, с голямо удоволствие ще я купим. На специална цена, разбира се. Нека помисля. И утре ще ви кажа. Добре, утре ще дойда за резултата. Благодаря. Марина! Марина! Питам те за последен път. Кой ти заповяда да отвлечеш Борис Монсалве? Артуро не бива да научава за отношенията ни. Накарай го да вярва, че още си му верен. Отговаряй! Сам, господине. Сам реших да го отвлека. Защо? Съжалявам, господине. Извинете ме. Знам, че сте враг на Дон Луго и реших да ви направя услуга. Не вярвам на нито една твоя дума. Сгреших. Трябваше да го убия, но когато реших да го направя, той избяга и падна в пропаст. Помислих, че умрял. От сега нататък няма да правиш нищо без мое съгласие. Ясно ли е? Да, господине. Как ти хрумна, Мишел? Нямам абсолютно нищо общо с смъртта на тази жена. Знам, Даниел, но и знаем също, че Макс е мъртъв. Според теб, как тялото на Ребека се е оказало в лабораторията? Нямам представа. Наистина е много странно. Странно и опасно, Даниел. Уго ме предупреди. Трябва да бъдем много внимателни. Доктор Макс не е убил тази жена, Мишел. Мишел, ще намеря убиеца на Ребека де Монтенегро. Уверявам те. Голямата ти грешка е, че се представяше за мен, когато ме нямаше. Това те провали. Работеше за мен, братле. Алсидес, във всички случаи ти благодаря за това, което направи за мен. Не съм дошъл на гости. Ето ключовете от имението. Вече е твое. Правиш се на много горд. Не е гордост, а достоинство. Достоинство е много важна дума.
Но с нея не можеш да се нахраниш или да намериш подслон. Не можеш да намериш и жена, с която да легнеш. Достоинство се купува с пари. Точно там е разликата между нас. Остави гордостта, братле. Помоли ми се. И ще ти върна и ключовете, и имението. Никога. Не се нуждая от съжалението или милостинята ти. Никога. Уго. Престани с това високомерие и гордост. Все се правиш на важен. Помниш ли? Такъв беше от малък. Но този път победителят съм аз. Моите поздравления. Радвам се за победата ти. Но никога няма да ме видиш на колене да моля за милостиня. Никога. Марина, мислех, че си напуснала Сан Марино. Полицията те търси, имат заповед за задържането ти. Няма да позволя да ме хванат. Моля те, предай се. Заради теб едва не обесиха господаря. Да отидем в участъка. Ще говоря с Доного и може да не те осъдят. Не желая нищо от господаря. Заради него и заради теб изпаднах в тази беда. Марина, моля те, помисли. Не може цял живот да бягаш. Пусни ме. Остави ме на мира. Заради Доного бракът ни се провали. Имаш право. Права си. Нашият брак не съществува. Много късно си дадох сметка колко студена и безчувствена жена си ти. Ти си предателка, Марина. Но това... Това вече е без значение. Поздрави, господаря си. Дано и двамата изгниете в ада. Пропиля парите, които родителите ни ти оставиха. Пропиля всичко заради глупавото отмъщение срещу Соледат и инвеститорите от Сан Марино. Сега си едно нищо. Приключи ли вече? Ето пак. Арогантният. Интелигентният. Възпитаният син. Никога ли няма да се промениш, Уго? Никога ли? Соледат никога няма да те обикне повече, отколкото обичаше мен. Грешиш, Уго. Соледат ще ме обикне много повече, отколкото теб. Каквото и да ми струва. Дадох указание на майка ти за възстановяването на Дон Лукас. Всичко ще бъде наред. Ще видите. Надявам се. Благодаря, Даниел. Нямам думи, с които да ти благодаря за онова, което правиш за семейството ни. Благодаря. На теб също, Мишел. Благодаря за всичко. Помни какво си говорихме в стаята. Благодаря, Соледат. Извинете. Да, лека нощ. Добре. Сигурна ли си, че си добре, мамо? Изморена съм. Ще си взема душ преди вечеря. Урсула, ще ти помогна да сервираш. Ела. Дъще, изморена си. Знам колко ти е тежко и се чувствам виновен. Аз не биваше... Татко, не си виновен. Трябвало е да се случи. Не искам да се тревожиш повече. Освен това, имаш право. Трябва да забравя Уго. Да го изтръгна от сърцето си. Само така ще мога да бъда спокойна и ще бъдем щастливото семейство от преди. Да. Много те обичам. И аз теб. Много. Es estar solo como el viento.
saber que así grité, nadie me va a escuchar. Es saber que si un día te tengo. Creo que. Животът иска да ти даде нов шанс. На теб. Не на нас. Между нас вече всичко е свършено. От сега нататък Угодем Едина и Борис са мои гости. Поне докато си стъпят на краката. Това е чудесно. Ще си скъпя и ще отида до града да поразпитам. Ще разпиташ за смъртта на Ребека? Да. Ще намеря убийца на Ребека Монтенегро. Ти си допей кафето, аз тръгвам. Даниел, бъди внимателен, моля те. Добре. Видя ли я? Никъде я няма. Не знам къде изчезна проклетницата. Трябва непременно да я намерим, Франциско. Стига игрички. Трябва да я убием. Тук ще мога да се скрия за известно време. Да, много. Алсидес. Какво правиш тук, Марина? Ще ми кажеш ли как влезе? Уго, говорих с Соледат. Извинявай, не знаех, че се къпеш. Заспа. Прилича на ангелче. Винаги след ядене заспива. Чакаш ли някого? Господин съдия. Добър вечер, госпожо де Обрегон. Добър вечер, влезте, моля. Много благодаря. Дон Лукас, виждам, че бързо се възстановявате. Малко по малко. Заповядайте, господин съдия. При мен ли идвате, господине? Кажете, ще ме разпитвате ли? Не, идвам при баща ви. Дон Лукас, като един от инвеститорите идвам да ви информирам, че мислехме да предадем възстановените пари по госпожа Ребека де Монтенегро, тъй като сте ги вложили чрез нея. Вечерята е сервирана. Господин съдия, здравейте. Добър вечер, Естер. Здравейте, Антония. Господин съдия, казахте, че сте мислили да ги върнете чрез Ребека де Монтенегро. Няма ли да го направите? Но... Антония, не ви ли съобщи ужасната новина? Каква е новина? Случило ли се нещо? Госпожа Ребека де Монтенегро е намерена убита. Предателство. По романа на Фелипе Перес, Господарят на Раусан. В главните роли Марио Симаро и Данна Гарсия. Името ми е Угодем Едина. Моят брат-близнак Алсидес остави да ме погребат жив, за да заграби това, което ми принадлежи. Сега настъпи часът да се изправя срещу всички. Участват още Наталия Хиралдо, Индира Серано, Серхио Гонсалес, Салвадор Дел Солар, Мишел Виет и други. Оператор Едуардо Кареньо. Режисьори Сантьяго Варгас и Агустин Рестрепо. Божичко,
Ребека де Монтенегро убита. Какво се е случило? Кой го е извършил? Веднага след като Антонио ни съобщи новината, започнахме разследване. Тялото на госпожа Ребека е открито в лабораторията на доктор Макс, който, между другото, е в неизвестност. Ти, Лилю, защо не ни каза? Това, което се е случило, е ужасно. Съжалявам, че бях вестител на лошата новина. Дон Лукас, утре започваме предаване на парите на всички инвеститори. Надявам се да сте по-добре. Лека нощ. Извинете. Татко, добре ли си? Какво ти е? Ребека, мъртва. Ръцете са ти ледени. Татко, не се разстройвай. Не е добре за теб. Знам, че Ребека беше близка приятелка на семейството, но приеми го по-спокойно. Заради това не пожелах да кажа нищо. Точно заради това. Истината винаги излиза наяве, Антония. Дори да не искаме. За какво говорите? Има ли нещо, което не знам? Мамо? Ого, съжалявам. Извини ме. Не биваше да влизам. Мислих, че си свободен. Затова... Искаше да ми кажеш нещо, Мишел? Да. Не. Всъщност, исках, но... Но може би не е момент. Извинявай. Как влезе? Вратата е заключена. Извинете, Дон Алсидес. Не знаех, че в имението има някого и... Мислеше, че е най-подходящото място да се скриеш, след като полицията те издирва. Защо обвини брат Милого в опит за убийство на теб и за загубата на бебето ти? Не искам да си спомням този момент. Това ме наранява. Уго е способен на много неща. Но не и на това. Наистина ли искаше да те убие? Не, господине. Излагах. Мразя Дон Уго. Той е причина за проваления ми брак с Борис. Марина. Моля ви, Дон Алсидес, не ме издавайте. Не искам да ме затворят. Ще се преместя в тази къща. Трябва ми способна прислужница. Елоиса, размърдай се! Сигурен съм, че слугинята се крие тук. Защо си толкова сигурен? За Бога, помисли, Елоиса! Чакай, стига! Празно е! Само, че... Как влезе? Откъде? Знам как е влязла. Как? Също като мен, тази проклета слугиня познава тайните входове на къщата. Ела с мен. Почакай, Елоиса! Чакай! Искам да знам какво става. Мамо? Горката, Ребека. Стига. Не дей така. Погледни, мама. Бяха приятелки с Ребека и е по-спокойна. Трябва да се контролираш. Ребека не ми беше приятелка. Беше измамница. Естер, мълчи. Няма да мълча. Ако не кажа всичко, което ми тежи, ще експлодирам. Мамо? Какво става, мамо? Защо казваш, че няма повече да мълчиш? Лукас е разстроен. Защото Ребека де Монтенегро беше негова любовница. Какво ли си мисли?
Не биваше да влизам така в стаята на Уго. Уго, умирам от срам. Идвам от къщата на Соледат, исках да поговорим, но влязох и... Не се чувствай неудобно. Трябваше да заключа. Друг път ще внимавам. Как е Дон Лукас? По-добре. Много по-добре. Въпреки, че не е лесно да се примириш, така лесно, че повече няма да ходиш. А Соледат, дъщеря ми? Аурора е добре. Все така сладка. А Соледат? С нея си поговорихме. Искам да кажа, че можеш да го направиш щастлив. Ти си невероятна жена, Мишел. Заслужаваш щастие с човека, когато обичаш. Добре ли си? Умълча се. Да, Уго. Добре съм. Само, че... Ако не искаш, не е нужно да ми казваш какво сте си говорили с Соледат. Достатъчно е да знам, че са добре. Нещо повече. Искам да изтръгна от сърцето си и няма да питам повече за нея. Благодаря, че ме подслони в апартамента си. Сигурна ли си, че си добре? Да. Извинявай. Изморена съм. Най-добре е да отида да поспя. Късно е. Значи няма да ме издадете, господине. Марина, предлагам ти работа. Защо да те издам? Може да си навлечете проблеми. Все пак ме укривате в къщата си. Ще говоря с брат Нюго. Той ми е длъжник. Ще го накарам да оттегли обвиненията срещу теб. Ако го направите, винаги ще съм ви задължена, господине. Още нещо, Марина. По своя воля ли обвини Уго или някой те накара? Тук си била, негоднице! Добър вечер. Извинявай, дъще. Не можех повече да мълча. Знаех, че баща ти ме мами, но не предполагах, че тази никаквица, която се представяше за моя приятелка, е любовницата. Как разбра, Естер? Сестра ти ми каза. Дъще, майка ти казва истината. Естер, знам, че е късно, но те моля за прошка. Беше глупост. Пиенето, слабостта ми, караниците, всичко ми се насъбра. Не знаех какво правя. Бях объркан. Пиенето напълно ме промени. Това е само претекст. Спеше с нея, защото я харесваше. Не мислеше за семейството си. Интересуваше се повече от нея, отколкото от това, което ставаше от дома. Естер, замълчи. Естер, ти също, Лукас. Естер, знаеш, че не е вярно. Дъще, с майка ти имахме много проблеми. Млъкнете и двамата. Недоразуменията в брака се решават единствено в спалнята. Не намесвайте Соледат в тях. Достатъчно и се насъбра. Лукас, не си в състояние сега да водиш подобен разговор. Не. По-добре всичко да излезе наяве. Ребека Монтенегро. Как е възможно? Аз... Трудно ми е да повярвам. През всички тези години мислих, че се обичате. Значи съм се лъгала. Татко? Аз също бях лъгана. Както и аз, сестер. Много добре знаеш за какво говоря. Значи, искаш да кажеш, че се хвана с Ребека, за да ми отмъстиш.
За онова, което съм направила преди години. Това ли намекваш? Ти си разумен човек. Как е възможно това? Стига, мамо. Трябва. Трябва да ще. Така е, Естер. Нямам оправдание, че те мамех последните месеци. Вярно е. Но ти ме мамеше цял живот. Излагаме. Какво си сторила на брат ми, Естер? Край. Стига повече тайни. Не понасям да ме обвинявате за нещо, което се е случило преди толкова време. В миналото. Когато бях на 16 години. Колко време трябва да плащам за това? Всички допускаме грешки в живота. Аз съм нормална жена. Майка. Като всички други. Спри, Естер. Искаш ли да научиш тайната, Антония? Искаш ли да разбереш от какво се срамувах през тези години? Ще ти кажа. И аз изневерих на брат ти. Бях любовница на Еремия с Монтенегро. Мамо, не е нужно. Не го казвай. Нужно е да ще. Преди да се роди Соледат, изневерявах на брат ти с Еремиас. Естер. Бях млада и неопитна. Това не е оправдание. Как може? Както и брат ти можа да го направи с Ребека. Вдовицата на Еремиас. Колко малък е света. Престани, Естер, моля те. Дъщеря ми страда достатъчно, за да... Соледат е жена. Трябва да знае, че освен майка, съм жена. С недостатъци и добродетели. Допусна грешка. И още... Още плащам за нея. Но край. Без повече тайни и недомлъвки. Не знам какво ще се случи от днес нататък. Единственото, което ще кажа е, че Лукас е твоят баща. И че те обичам, скъпа. Ти си най-хубавото и истинско нещо в живота ми. Много интересно. Очевидно, тази къща има няколко тайни входа. Как влязохте? Бяхме... По-скоро преследвахме Марина. Тя се крие от полицията. Марина сега работи за мен. Алсидес, ако смяташ да я защитаваш, бъди внимателен. Провинението е сериозно. Тя е лъжкиня. Сигурно те убедила в невинността си, нали? Трябва да се пазиш, Лойса. Научих, че Леля ти Ребека е убита. Всички би трябвало да се пазим. Човек не знае кога могат да му забият нож в гърба. Нещо ми подсказва, че и двамата лъжете. Дон Алсидес, слушайте си, чух Дон Франциско да казва на госпожица Елойса, че вие сте убил госпожа Ребека. Родих се тук. Пораснах. Станах жена. Разбрах какво е любовта. Виждайки вас двамата заедно, как се обичахте. Сега разбирам, че всичко, което съм смятал за истина, е било лъжа. Измама. Всичко е лъжа. Думът, в който съм живяла, всъщност е бил ад. Как можа? Как можахте? Прости. Не ви разбирам. Никога няма да мога.
Опитвах се да си отговоря. Как живяхте толкова време, преструвайки се, че се обичате, а всъщност не сте? Дъжде, в последно време единственото, което свързваше бащата и мен, беше ти. Преструвахме се, че сме щастливи. Но от много време с баща ти спим в отделни спални. Обичали ли сте се някога истински? Били ли сте някога наистина щастливи? Или през цялото време само съм се лъгала, че сме идеалното семейство? Мислих, че всичко ще бъде като преди. Че ще бъдем заедно. Че ще сме щастливи. Да ще. Така ще. Ще намерим сили и ще си простим. Аз съм готов. Аз съм готов за това. А ти, Естер, какво ще кажеш? Ще ми простиш ли? Не мога да спя. Мисля за разговора ти с Соледат. Соледат ми разреши да те обичам. Как смяташ да постъпиш? Точно така, Уго. Ще те обичам. Какво да правя? Този мъж ме привлича. Но Соледат още го обича. Въпреки, че отрича. Знам, че още го обича. Мисля, че двамата имате много да си говорите. Отивам в стаята. Соледат е права. Трябва хубаво да си поговорите. Аз също дълго живях с маска на лицето. Отрекох се от любовта. Отрекох се от майчинство и щастие. Заради предразсъдъци и страх. Не съсипвайте живота си. Имате прекрасна дъщеря. Чудесна внучка. Дом. Семейство. Имате всичко, което ви трябва. Какво повече може да искате от живота? Господине, срещнах Марина днес. Изведнъж се появи. Мислих, че е напуснала Сан Марино. И аз, господине, но не е така. Опитах се да я убедя да се предаде. Казах, че може да й помогнете. Но не ме послуша и избяга. Вече не носиш халката? Не. Хвърлих я в лицето. Не мислех, че се заглеждате в тези неща. Забелязвам много неща, но не говоря за тях. Ти си единственият ми приятел, Борис. Боли ме за теб. Потърси Марина. Ако искаш да се пребориш за нея, разчитай на мен. Не, господине, няма да го направя. Не бих се върнал при Марина след онова, което стори. Не. Борис, трябва да започнем отново. Ти без Марина, аз без Соледат. Животът продължава. Доналсидес, нека да поразсъждаваме. Тази повлекана е лъшкиня. Спомнете си, че
обвини брат ви в опит за убийство, а всички знаем, че не е истина. Данъл Сидес със собствените си уши чух, когато този господин каза, че вие сте убил госпожа Ребека. Признай си, Франциско, помисли си го. Какво? Спомена го, когато се чудехме, кой може да убил бедната Милеля. Така е, признавам. Това е журналистически подход. Мислим за възможни заподозрени в някое престъпление. Нали така, Донал Сидес? Ти какво си помисли, Елойса? Аз? Че не би могъл да си убиецът. Излагах те, Пакито. Вчера, когато всичко се случи, бях с Алсидес. Стореното е непростимо. Срамувам се и те моля за прошка. Как можа? Да ми изневериш тази никаквица, която на всичкото отгоре се представяше за моя приятелка. Пак ще повторя, Естер. Наистина е непростимо, но нека си дадем шанс. Не можем да върнем времето, Лукас. Но може би можем да променим бъдещето. Това значи ли, че ми прощаваш? Само ако и ти ми простиш за стореното на младени. Да знаеш как страдах за дето ти изневерих. Да знаеш какво изживях през всичките тези години. Не плачи, Естер. Не плачи. Кълна се в сълзите си. Болката, която нося в душата си. Кълна се. Соледът е твоя дъщеря. Трябва да ми вярваш. Вярвам. Разбира се, че вярвам. Знам, че е истина. Соледът е моя дъщеря. Прости ми, Лукас. Ти си любовта на живота ми. Исках да ви кажа, че въпреки всичко, което се каза тази вечер, за мен вие сте най-добрите родители на света. Обичам ви. Лъжкиня, защо не ми каза? Марина, после ще говорим за подробностите на договора ти. Сега си върви. Да, господине. Извинете. Защо реши, че имам нещо общо със смъртта на Ребека? Не бях близък с нея. Какви доказателства имаш? Моля те! Ако разбере, че сме наясно, че Леля търси съкровището, ще убие всички ни! Защо замълча, журналистче? Замълчах ли? Не, замислих се. За славата, която ви се носи с Дон Артуро, на най-големи насилници в Сан-Марино, не сме я убил. Алсидес, знам, че говорят много лоши неща за теб. Така е. Но не вярвам да си убил Леля ми. Бях с теб. Освен това, нямаш мотив да го направиш. Вече съм друг човек. Промених се. Бих искал да остана сам сега. Можете да си вървите. Разбира се. Хайде, Франциско. Елойса. Да си вървим. Елойса. Тръгвай. Говорих с ковача на Сан Марино. Утре ще ни даде отговор. Мислиш ли, че ще ни продаде ковачницата? Не знам, но ако го направи, още утре ще ми науча как се работи с металите. Ти си истински приятел. Превърна се в нещо повече от мой брат. Не ме наричай господарио или господине. От днес нататък ще ми казваш Уго.
Не знам дали ще мога, господине. Това са толкова години. Заради дългите години вярност и приятелство, искам да ме нарича с малкото ми име. Добре, Доного. Уго. Как не те е срам? Кога ще спреш да ме лъжеш? Каза, че не си виждала Алсидес. Не исках да слушам проповедите ти. Ходих да му искам пари. Изобщо не ти вярвам. Погледни ме. Виж ме. Очите ти никога не ме лъжат. Престани с тази параноя. Имаш право. Извинявай. Малко съм изнервен. Но се тревожа. Дано мръсницата Марина не проговори пред Алсидес. Дано! Франциско, има ли нещо, което Марина знае, а аз не? Парите на инвеститорите. Не мога да рискувам и Марина да каже на Алсидес. Няма нищо. Не ме обърквай повече. Едно не ми е ясно. Щом Алсидес не е убил Ребека, кой е тогава? Имението е напълно изпразнено. Да, господине. Опустошиха го. Инвеститорите са искали да отмъстят за измамата на брат ми, нали? Да. Дон Алсидес, извинете за въпроса, но вярвате ли на госпожица Елоиса и Дон Франциско? Не мисли повече за това, Марина. Няма да посмеят да ми се пречкат, ако ти не им създаваш проблеми. Значи няма да ми издадат. Точно така. Не знам защо го правите, но съм ви много благодарна. Извинете. Не ми благодари, Марина. Враговете винаги трябва да бъдат държани под око. Все едно съм се събудила от някакъв кошмар. Скъпа, животът е толкова кратък. Защо трябва да си причиняваме страдания? Тези сълзи са от щастие. Личи си. Искам да ви виждам винаги така щастливи. Точно от това имаме нужда в момента. От подкрепа. Лошото свърши. От днес нататък всичко ще е различно. Даниел ще намери лечение за внучката ми. Да. Даниел е невероятен човек. Винаги ще съм му благодарна. Не само заради дъщеря ми, а защото ще ти помогне отново да проходиш, татко. Добре, че дойде, братле. Точен си. Повиках те по две причини. Първо, за да ти предам това. Вземи. Ключовете от вилата. Можеш да останеш колкото пожелаеш. Казах ти, не ми трябва милостинята ти. Твой проблем. Ти решаваш. Спомена за две причини. Коя е втората? Господине, закуската. Сервиране. Ако обичаш, излез, Марина. Да, господине. Извинете. Какво прави тази жена тук? Тя е второто, за което исках да поговорим.